Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Super Striker BG и днес с мен ще играем в Full Make Fun. Ще играем Skyblock. Не Full Make Fun. Обърках се Мистер Кени. Така. Да започва. Правиш? Искам проверите. Я че чуш друго. Дали ни трябват блокове? Закупаш ли ти? Да. Ще ходим на там. Аре бе, Full Make Fun. Батко е добре. Дай ми дървото си. Колко малко. Падаш. Хайде бе. Как се прави? На половината стигнахме. О май гад. Да не падаш. Спри се, бе. Айде още малко. Сега се засилим да скочим. Още колко остава? Как ще премина? Пигмен! И гост. Погнем тук! Бегай! Бегай! Очень бързо! Попаляха ме! Аз съм долу, брат. Да, бе. И това е смъртта на Full Make Fun. Това е смъртта на... Да, ма тебе като спал нагоре. Къде си? Фърляне! Така хора ще се върнем, като на мен е по-як мап. И така хора, върнахме се един мап. Някаква парзалчица. Да. Да, явно ще спускаме. А на мен ми лагна. Добре, ние си чакаме и си чакаме. Ето го. Ето ме, върнах се. Сбъгнат мап. Ай, после пускай сега. Чекай. Мощно са!
Само Помага, бе. гледаш ми задника. Аз се сбъркам. Вау, колко Долу има и една кокошка, между другото. върху лодка. И се разбива. Излизай. Качвай се горе, чакам тук. Ела тук. Това път ще караш. Не, сега се пусна по течението. Качвай се. Тръги. Ама и аз мога да карам. Не дай. Я виж. Ще ви има твърдалката май съм скрила. Аре, верно. Дай. Давай. Вижте новото му предаване. Я спри. Отивам към водата. Хайде да ми лодката. Дали на пауза. Що? Да стигнем до вода. Дали на пауза? Свърна като стигнем до водата. И така върнахме, стигнахме до водата. И пак излязахме. Да, това е много тъпа лодка, се изливам. Абе, как може да оставиш глуката лодчица, бе? След 3 минути. Така, върнахме се. Извинявам се толкова много. Айде да Късвахме. снимай. Какво е това? 128 блока сме на земята и не може да снимай. Не! Обе много ти пука. Хвърляй се, бе. Виран. И добре, мислиме да приключваме. Може би. Ама и аз да го направя. Ела да завършиме. Много добре. Чекай, това бъгна. И това беше с мен. Аз бях Супер Тракър БГ. Той беше Мистер Кеди и чао.